Ајде! Метина би Burada! Want dieser bis Deutschland! Господ дава според душата, а на Метин Кушев му да уважение, семейство и берекет. Стари москвич и голяма мечта, така Метин тръгна в света. Ден и нощ работи без страх, днес живее както поиска сам. БМВ-то бързото кара, ама душата му същата остана. Та го нахти маунта